А какви сигнали дава тялото на бременната жена, ако има често или постоянно запек? Така, това отново е свързано с дехидратацията, но и като цяло промените в вътрешната химия на бременната жена предразполагат към запек и съответно растящата матка, която притиска, нали, вече и самите черва. Всъщност, хормона на бременността, ако можем така да го наречем, прогестерона, води до това всички гладко-мускулни тъкани в нашия организъм да бъдат релаксирани. Той не може да се съсредоточи да релаксира само матката, в която, нали, нараства бебенцето. Затова всички органи реагират в организма, червата също. По време на бременността целият пасаж на храносмилането е забавен и когато има дехидратация, няма достатъчно фибри в храненето, няма достатъчно омега-масни киселини в храненето, това води до една допълнителна дехидратация на дебелото черво и съответно веднага се проявява този проблем. Констипация. Да, но има много лесни начини. Просто вълшебни начини, лесни, достъпни. Един такъв е пиенето на гел вода с чия. Той много лесно се приготвя. Това е просто в една чаша вода. Си слагате една чайна лъжичка чия, разбърквате, изчаквате да набъбне и започвате по-малко да си я пиете. В деня може да си спиете една-две такива чашки. Ленено семе може ли чията да бъде заменено с лененото семе съм го включила. Сега съм ви приготвила една много вкусна рецепта за пудинг с ленено семе и сини сливи. Много лесно става. Прави се домашно растително мляко. Не купуваме растително мляко от кутии, защото е пълно с много неща, които изобщо нямате нужда да влизат в организма ви. Слагате ленено семе, слагате си една чаша около 100-150 мл растително мляко, разбърквате го и изчаквате леко да се желира. След това си добавяте нарязани сини сливи, може да си добавите и горски плодове и съответно може даже да направите по-голямо количество и да си го разпределите в няколко дозички. И това е един прекрасен десерт, който от една страна ще достави и фибри, и омега-масни киселини и ще се погрижи за това да не страдат момиченцата от запек.